Днес ще направим долен чашав с ластик по индивидуални размери, а накрая ще ви покажем и една малка тайна, за която повечето хора не подозират, че я има. За изработката му избрахме материя от висококачествен памучен сатен, 100% памук в цвят сив графит. Започваме с прецизното отмерване и отрязване на дължината и на допълнителния борд, след което преминаваме към ушиването. За да постигнем перфектен външен вид, е необходимо да подберем най-подходящия цвят конец. Започваме с засичането на бордовете, като отрязваме излишното парче плат и прикачваме допълнителния борд от другата страна. По този начин гарантираме, че той ще пасне точно по извивките на матрака, без да се събира. След това преминаваме през подготовката на оверлога с подходящи конци, с помощта на който ще зачистим ръбовете на защитите бордове. Това предотвратява разнищването на плата по време на неговата употреба, а и това придава по-завършен вид на чашафа, когато е готов. Следващата стъпка е да прикачим еластика към вече подготвения за това чашаф, като на места го изтегляме, за да се разпредели правилно по цялата обиколка, а и по този начин се осигурява стабилността му върху матрака. А тайната, за която споменахме в началото, е това, че се оставя малък, почти незабележим отвор, през който ластика да може да бъде подменен в случай на нужда. А когато е готов, остава само да го опаковаме и предадем на клиента. Ако и ти си ценител на качеството и добре свършената работа, свържи се с нас, а информацията е в описанието.